Здравейте! Както виждате, Lifeproof калъфите са изключително водоустойчиви и по този повод могат да се ползват докато сливате с телефона си в пороен дъжд. Защо бихте искали да сливате с телефона си в пороен дъжд? Това е отговор, на който не мога да ви дам някакъв логичен и нормален въпрос, но все пак, ако искате да го направите, ето, че можете.